Земеделската кооперация в Димитровградското село Странско направи първи откос сечемик тази година с техника на Оптиком. В жътвата се включиха зернокомбайните Ростелмаш RSM 161 и Нова 330. И тук в кооперацията в миналата година се довериха на нас. Според тях не сбъркаха и според нас така на RSM 161. Искахме изключително много да покажем най-новия модел за първ път в България да женем с него. Това е най-малкият комбайн на Ростелмаш, Нова 330. И затова преценихме, че е хубаво първата жътва за тази година да бъде именно с този нов комбайн, за да се види, че машината работи в реални условия. Ростелмаш RSM 161 е най-големият сламотръсен комбайн на пазара. Това е така, защото това е машина с 360 конски сили двигател Cummins и с, може би, най-големия вършачен апарат на пазара, съставен от 5 барабана. Първо имаме малък ускорителен битер, който ускорява и насочва маса правилно пред основния вършачен барабан, който е с диаметър от 800 мм. Съставен от 10 бойни и 10 инерционни шини, той има изключително голям инерционен момент. Този начин имаме изключително голяма производителност. Другото, което е важно за него, то е широк 1650 мм, което ни дава изключително голям обем от маса, която може да мине за вършение в определен момент. Ростелмаш изключително много държат и на голямото покритие на контрабарабана под основния барабан, на повече от 140 градуса под основния вършачен барабан. Ние имаме контра, която ни дава допълнителна възможност да увеличим производителността и да увеличим сепарацията на зърното още при фазата на вършение. След това имаме насочващ битер, който е насочва масата към следващия барабан, който е с диаметър 750 мм и е сепариращ. Той е палцов тип, с палци той успява да разроши допълнително масата, зърното, което е останало след вършачния барабан, за да може да се отдели и да падне на сборно тръскаща дъска, да отиде в пътя на очистването. Той също е с доста голямо покритие на контрабарабана. Най-накрая имаме един отбоен битер, който насочва сламата към 6 клавишни, 6 каскадни сламотръса, които да доочистят масата и цялото зърно да остане в машината, а не да отива зад нея. В зърнокомбайна са внедрени системи, които никоя друга машина не притежава. Като това вентилатора на комбайна да бива задвижван от хидромотор, а не директно с ремъчна предавка, което при намаляване на оборотите на двигателя не влияе на обдухването на зърното и по този начин винаги имаме един постоянен поток на очистване на самото зърно на двукаскадните сета. И това е единствения комбайн, който може да регулираме хлебината между барабана и контрабарабана по време на жътва, която е пълно с маса в това пространство, тъй като тук регулировката става посредством хидравлични цилиндри и механизъм, а не посредством стъпкови електромотори, които могат да бъдат повредени, когато има маса между барабана и контрабарабана. Ростелмаш Нова 330 ще стане един от най-предпочитаните зърнокомбайни на българския пазар. Освен заради невероятните възможности, но и от чисто комерциално естество, цената му е изключително разумна. Нова 330, аз се поръчвам с 4 метров хедер, с 175 конски сили двигател Cummins, с 4 сламотръса. Машината е с производителност между 120 и 150 декара бяла жътва на ден, което за едно стопанство с 1000-1500 декара бяла жътва означава, че в сроковете на нормалните срокове от 10 дена тя би трябвало да може да се свърши работата. Оптиком представи още няколко ключови продукта от портфолиото си – тракторите McCormick X7, JCB Fast Track 8330 и Plug Overlook Maxi Disc.